вземеш. На баба ще наследиме професията. Хайде и паричките, мамо. Хайде и паричките да вземеш. Телефон. А? Анинко, какво има там, мамо Шаренко? Да? Хайде, вземи си нещо, мамо. И чичито си взима. Браво, дай на мама. Хайде да види прече какво. Ножичката и... Анинко, какво, мамо, си взимаш? Айде, бабо, наследявата Йоана, нали много искаше? Хайде, браво, мамо, ще шиеме, ще режеме. Машината ми. Айде и химикалчето ще вземем и ще учим. Айде, дай го на мама. Много работи, бе. Айде и парите не ме оставят. Дай го на мама. Пиши. Дай го на мама. Браво! Браво! Хайде! Хайде! Това е сега, да знаете какво ще е. Айде и дрянчето си се носи. Браво, браво! Да си жива и здраво, мамо. Какво си махне, мамо? Сега първо, какво взе първо ножицата, после джия взема и после макарата. Аз ще режа и ще шия, като баба ще шия. Значи ще наследи професията на баба. Сега ще махнем дрянчето. Ани! Ела към тати. Хайде към баба. Иди към баба. Хайде, бабче, хайде. Кога ще вземам питката? Хайде към баба. Бабо, снимай хубавичко как ходи, да Снимаме, може и как да я види. А така, Дай браво. да ще пишем. Има и тетрадка. Виж къде е тетрадката, бабо? Още ще избира. Ами тя всичко вече, ама то е важно първото какво е фанала, мамо. Ножицата. Значи ще наследи Ма професията тя на е баба. ножица, ама тя може и доктор. Някакъв хирург. Да. Свете! Колко много шаренки работи. Мале. Ако вземе шивашкия метър, вече официално ще наследи професията на баба. Ако вземе шивашкия метър. Да, ти GSM и паричките, мамо, взимай. Значи професия бизнес. Стига толкова.